Александър Томов след победата на Беройнат помоги коментарът за добър първо? Най-важното, че продължаваме за купата. С оглед терена мога да похваля нашите футболисти, настроиха се. Знаехме, че ще има битка, отговорихме и в крайна сметка най-важното, че сме без контузии и продължаваме. Господин Томов, тази победа ще помогне ли на Берое да се отърсите така от негативните резултати в първенството и да поемете вече смело напред? Вижте, негативни резултати винаги има. Така че дали ще помогне, няма помогне, ще покаже следващия матч. Ние работим, концентрирани сме, знаем какви футболисти разполагаме, знаем с какъв футбол имаме, така че излизаме всеки един матч за победа. Днес пуснахте в игра и доста играчи, които не чак толкова попадат често сред титулярите. Доволни ли сте от тях? Ахмед Туба направи също дебют. Няма да говоря конкретика и персонално за футболисти. Доволен съм от отбора, че реагира. Победихме, чиста победа. Играхме това, което ни предостави терена. Бързо се нагодихме, така че от това съм доволен. Казахте чиста победа, но пък Поморие имаха две чисти положения. Това може да ви притеснява за мачове, които ще имат доста по-голяма стойност за вас? Не ме притеснява. Това е тема 2, ние имаме 22. Така че не ме притеснява. Само след 3 дни играем с ЦСКА София. Времето няма как да е достатъчно или недостатъчно. Очакванията ви просто от този двобой? Очаквам да напълня стадиона и очаквам след близо 30 години Берое да вземе първа шампионатна победа. Благодаря.